100 години организиран футбол в Плевен. Наско Сираков, Лъчо Танев, Ивайло Петков, Михил Касалов, Вили Вуцов, много футболни легенди отидоха там, за да уважат това събитие. Вижте повече подробности. На церемонията присъстваха изпълняващия длъжността президент на Българския футболен съюз Михаил Касабов, шефа на професионалната лига Стефан Капралов, председателя на зоналния съвет Бончо Генчев, както Наско Сираков, Стойне Манолов, Лъчезар Танев, Вили Вуцов и много други. В началото с минута мълчание бе почетена паметта на футболните ветерани, които вече не са сред нас. Първият плевенски футболен клуб е създаден през есента на 1919 година от Димитър Несторов и негови съкварталци и носи името Скобелев. На следващата година се появява и втория клуб, наречен Победа. Футболен клуб Спартак е създаден през 1947 година. Той носи най-голямата слава и успехи на града и за периода от 1948 до 2009 година се нарежда на 10-то място във вечната ранглиста на А-група. Аз много работи мога да кажа, ама малко ми е тъжно, че не сме в такава форма, така да се представяме добре, но въпреки всичко все още сме в професионалния футбол и това беше най-важно. Като празнуваме да сме там, все още сме там. Кога ще го напуснем, един Господ знае, но това няма значение. Щастлив съм, много хора дойдаха да уважат този празник. Уважиха ни от София, уважиха ни футболисти и легенди като Наско Сираков. Всеки момент очакваме да пристигне и Лъчо Танев. Той си е наша плевенска рожба, ние така си го броиме. И това е, като видях толкова много хора да пристигат, съм щастлив. Какви са вашите най-хубави спомени с Спартак? Аз имам много спомени с Спартак. Дойдех, ожених се в Плевен, останах да живея в Плевен и всичко хубаво ми е в Плевен. Така че всичко ми е свързано с Плевен. За жалост не е така добър, както беше едно време Спартак добър. Но Плевен си ми е моята, както бяха писали преди много години, че моята четирилистна детелина е тук. Кое е най-важното, за да се възроди плевенския футбол сега? Какво е най-важно? Най-важно за възраждането на плевенския футбол? Най-важното е това да поддържаме спортното училище, да поддържаме детско-юношеска школа, да имаме и да се раждат и да си остават тук децата и тук да станат, защото това, което се направи преди много години по времето на Румен Петков, да се направи тази спортна паралелка, футболната, в спортното училище и тя си даде резултатите. Ние в момента имаме над 24-5 човека, които в момента играят в АИБ група в професионалния футбол. Не в Плевен. Но не в Плевен, за жалост, да, не в Плевен. Еми, нямаме първо ресурса, нямаме първо финансите да поддържаме един отбор в... Това удоволствие е скъпо. А в Плевен не могат да се обединят хората, не могат да се обединят да стане това нещо. Означава ли, че с 100 години за гърба си плевенския футбол не сте оптимист за бъдещето? Не, аз не съм оптимист и съм сигурен, че няма да се развие така както трябва и както му прилича на Плевен. Спортната база определено е важен фактор. Важен, но тя е в окаяно състояние. Те няма децата къде да тренират, няма мъжкият отбор къде да тренира. Това е това, което може да стимулира правителството, да кажем, да насочи в крайна сметка реални средства, не само обещания или... Не знам, ние трябва да участваме там в някакви проекти, които могат да се построят. И стадиона официално да се оправи, и помощно игрище да се направи едно-две, плюс един изкуствен терен, който целогодишно може да се ползва и да бъде както трябва, и децата да има къде да тренират. Но това трябва да се направи и трябва да... в най-скоро време. Като има ли интерес от самите деца, според вас, плевенските деца? Той интерес е идва с това, когато можеш да им предоставиш нещо. Ние не можем да им предоставим и нормалните терени, които да тренират и да се готвят. Национален план в БФС промените, как виждате, наложителни ли бяха, кой трябва да управлява Българския футболен съюз? Не, там според мен малко се пресилиха нещата.
Боби това, което е направил за българския футбол, е едва ли някой ще го направи. Но това, което казват и други хора, които се занимават с футбол, и аз напълно съм съгласен с тях, че футболният съюз трябва да го отдаде на лигата, да управлява лигата, професионалната лига да управлява първенството, да си сядат президентите и да се разбират как ще бъде, за да няма тези скандали и тези работи. Футболният съюз да се отговаря за националните гарнитури, за деца, за юноши, за мъже. Националното първенство, как виждаш нещата? Лудогорец има ли опасност от конкуренция? На този етап няма кой да ги спре Лудогорец, според мен. Разликата, която е имаш, ще стане и по-голяма втория полусезон. Най-яркият ми спомен е първия матч в дебюта ми с мъжкият отбор на Спартак Плевен. 17 години от спортно училище съм завършил в Плевен. Една година играх мъжки футбол в Чавдар Бяла Слатина и след това кариерата ми започна и стартира в Спартак Плевен. А за 100 годишнината какво ще пожелаете? Първо искам да благодарен съм, че съм част от този клуб, този голям и велик клуб. И съм голямо удоволствие за мен е да съм тук, да съм член от това голямо семейство. И пожелавам на плевенския футбол по-добри дни и се надявам с подкрепа на общината, аз не за първи път го казвам, но за да се случат нещата в Плевен и да има плевенски футбол, трябва да има подкрепа сериозна от управниците в града. Защото искам да кажа, че последното нещо, което се е случило хубаво е преди 20 години. Аз съм напуснал преди 20 години Спартак Плевен. Имаше моментен период, който отбора стоеше в А-група и повечето време се ката по долните дивизии. Господин Танев, вашия най-скъп спомен, свързан с плевенския футбол? Най-скъпият ми спомен е дебюта ми. Бях доста малък. Валя Каспасов беше треньор, Бог да го простиме. И беше неочаквано за мене. Това са най-силните емоции. После, в следващите няколко години, играех с страхотни футболисти, които винаги са ми са ме карали към един голям респект и уважение към тях през всичките тези години. Имате ли приятели от тези години? Имам доста. Имам доста. Аз съм ученик на спортното училище. Всички випуска преди нас и моя випуск поддържаме отношения с по-големите от мене футболисти, когато имаме възможност се виждаме. Имам доста приятелства. Сега в момента ситуацията не е съвсем завидна с плевенския Спартак. Как виждате вие изхода от нея и какво може да се направи, какво трябва да се направи? Ситуацията не е по-различна от тази, която е в българския футбол по принцип. Ако имаш една изградена, ясна и точна концепция, спортно-техническа, тя би могла да убеди, колкото и да е трудно, не само общината и частни фирми да спомогнат за реализирането на тази концепция. Но това са неща, които наистина трябва да се помислят сериозно, да се направят и да се предложат, да се сложат на масата. Иначе трудно ще станат нещата. За вас има ли потенциал точно по отношение на частния бизнес, да кажем, общината и тяхната страна, за Плевен специално? Винаги има потенциал. Времената не са лесни, трудно хората дават пари за спорт, но трябва така да е направено, за да могат тази цел, тази програма, която трябва да се направи, просто трябва да убеди хората, които имат желание да спонсорират, да не се чувстват, че те дават някакви подаяния, а да се чувстват част от този проект, да се чувстват, че наистина са важни в цялата тази ситуация. Какво бихте пожелали на сегашните футболисти, на треньорите, на ръководството на плевенския футбол? Пожелавам им кураж, воля, търпение. Ние, когато играехме, не винаги сме мислили за парите. Играли сме за... Знам, че времената са различни, но винаги морала, духа, честта на клуба, на фанелката е много важно нещо.
Какво е мястото на плевенската школа, пропуснах да ви питам, в българския футбол? Ами доста футболисти. Виждате и тук на събитието. Доста добри футболисти е имало и като школа, и като професионални футболисти в първи отбор. Имаше добра школа. Плевен е един футболен град, винаги е бил. За съжаление в момента нивото не отговаря на това, което сме свикнали, но Плевен е дал много футболисти на България. От по-новото поколение Пламен Гетов, Чазар Танев, да не изборявам всички, защото са много. Надявам се, че те ще имат последователи и младите се запалят. Това, което Плевен взема в момента, не му подхожда. Какво бихте пожелали на треньори, състезатели, на плевенската публика? На плевенската публика бих пожелал най-вече да обича своя клуб, да го поддържа и в трудни моменти, както е сега, да може да се върне там, където му е мястото. Вярвате ли, че това ще стане? Надявам се твърдо, защото знам какво е Плевен, какво е бил. Ще ви издава на тайна. Преди много години спратах Плевен и дигна на моята кандидатура за президент на футболния съюз и аз съм благодарен на този град. На благотворителен търг на фондация Футболна закрила бяха разиграни екипи на Ивайло Петков от световното първенство във Франция през 1998 година, на Наско Сираков и бутонки на Пламен Гетов от матч на световното първенство от шампионата в Мексико през 86-та, плакати и фанелки с автографи. След наддаванията бяха събрани общо 6950 лева. Всички средства са за подпомагане на бивши футболисти и футболни деятели в затруднено положение.